Здравейте хора от YouTube. Аз съм Кристо84, с мен е... Как ти беше името? Мъчи там. Добре, Що ме преби миналия път? Нищо. Това е скедът, който... Скедът, момиче. Да, никой не имаш никакви съжаления. Мани се бе, Грин! Значи ти продавам стъклото, не е мой проблем. Добре, ето вижте новия спаун на сервера. Спаун е. Евент имам. Да. Така. Да, тук как да си направиш рез. Тук са правилата. Тук са от екипа. Трябва да продавам стъкла. Ларпс. Значи... Колко нови ларпове имаме? Спортваме. Ларп енчант. What the fuck, бан? 3 месеца. 3 месеца. Да, ето. Ето даката е в сервера, даката 5. И... Ларп. Ето го вижте тук. Чествайте го чупат. Втори евент е рън евент. Така. Опа. Трето. Тук има отдолу честове. На третия евент, на четвъртия да, на четвъртия пада пясъка и който остане последен, печели. Ако не ви лагва, ще спечелите лесно. Не е вярно. Ето го джампа. Да, ето тук като минате мапа. Да. Тук се пише на градата. Опа, чакайте. Ето, 6 е ХП евента. XP евента, да. 7 е... Това са с такова. С мината. Там къде купаеш. Дилма и такива неща. 8 е пак с такова. Този евент съм го правил с Сучо и аз. Долу има честове и други глупости. Верно, там не изкупаят. 9-тия евент е... Забележка, винаги идвайте по-рано, може да си кепите нещо от него. Има рез. Да, 9-ти... Там на това деца купаеш евента. 9-ти евент е дроп евент. 10-ти е... Същия. Нямам си да представя защо са го направили така. Надявам се да го махнат. 11-ти е рън евент. Да, който е... Това го е правил Грим. Коде... Сена. Ето ми. Печениш. Да. Евент е... Значи така евентите. Ето ларп. Фуд. What ларп фуд. Ето го. Тук няма нещо животни. Ще спанат. Ще спане. Има ларп джайл. Да. Ето го. Може да игвате на някой на свиждане. Има джъмп едно. Как се от Меси умрял, бе? Ами, като бях на 10-ти евент и като случайно паднах в Джъмп едно, това няма да го минете 100%. Това го правихме аз, Псучо. И Псучо де. Значи... Псучо. И
паркур сте го виждали, пиксел също. Ето го, PvP. Опа. PvP. Опа. Ето. Това е бокчика, какво прави тук. И сега ето го PvP-то. Има и PvP. Как беше? Абе, тук, моля се. Чакай. PvP арена, да. Не умирай, бе, имаш такова тук. Сеня. Добре, лагна ми. Така, поне се. Да. Виждали ли сте някой със сламена глава? Не. Казва се май. Да, ето. И това беше от мене.